Що не го хвани, че? Хвани, че го човека, ето го е. Его, удари фотографа. Е, какво добре, бе? Удари фотографа, е, оле. Его, и там замина. Аре, отрагат, чека, с разбит нос. Човек е с разбит нос. Ами, и там върви, оле, иди, че го хвани, че. Отивайте, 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 отивайте.